Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. В последния работен ден на 2023-та Австрия формулира условията си към България за Шенген. Всички те ще бъдат вписани в европейски правен документ. Какво точно включват? Започваме. Беше толкова страшно. Ракети летяха. Въздухът свистеше. Украина усъмна с масирани руски атаки. Хиперзвукови, крилати ракети и дронове удариха големите градове в страната. 30 са загиналите. Цената на природния газ през януари ще бъде с 11% по-ниска, съобщиха от Булгаргаз. Окончателното решение от КЕВР ще вземат в началото на годината. Без заря на нова година в София. Над половината българи искат забрана на фойерверките в новогодишната нощ, показва проучване на Галъп за БНТ. Кой е носил подаръците преди 80 години? Дядо Мраз или дядо Коледа? Проверка на фактите заради разгорещени дебати в мрежата. Този дядо Мраз даже си има чувал. И в него няма подаръци, а в него има скреш. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. Австрия обяви условията си за зелена светлина за Шенген и конкретните параметри на постигнатия компромис за присъединяването ни по въздух и море. А за сухопътния Шенген условията си остават неясни. По предварителните условия се водят преговори между Австрия, България и Румъния и включват разширяване на мисията на Frontex и засилен граничен контрол между двете страни, т.е. между България и Румъния. Виена настоява също така Брюксел да създаде специална правна рамка, в която да бъдат включени условията за влизането на двете страни във въздушното шенгенско пространство. Въздушен Шенген ще има, когато необходимите условия са изпълнени и категорично зададени, заяви австрийският вътрешен министър Герхард Карнер в отговор на журналистически въпрос за ситуацията около преговорите за Шенген. Това означава значително увеличаване на защитата на първа линия на външната граница на Европейския съюз, особено в България, Турция, но също и Румъния и Сърбия. Сухопътните граници ще продължат да бъдат контролирани, особено между България и Румъния. Освен това, двете страни трябва да приемат хора, търсещи убежище, особено от Афганистан и Сирия. Какво е въздушен Шенген? Влизане през летищата. За нас това не е проблем, защото трафикантите не използват летища. Австрийските условия за така наречения Въздушен Шенген предвиждат разширяване на мисията на Frontex и увеличаване на финансовите средства от Европейската комисия за стабилна защита на външните граници. Австрия настоява тези условия да бъдат оформени в официален документ. С други думи, след този политически компромис, който беше обявен наскоро, сега Европейската комисия има задачата да изготви обвързващ правен текст. Звучи много технократски, но е необходимо, защото иначе може да се напише всичко. Към момента не се водят преговори за сухопътния Шенген и няма насрочена крайна дата, подчертава Австрийското вътрешно министерство. Вчера властите в София и Букурещ обявиха постигането на политическо споразумение с Виена за разширяване на шенгенското пространство по въздух и море през март до година. В самата Австрия настроенията са на двата полюса. Крайната десница смята, че управляващите отварят безотговорно вратата на Шенген, а лявата опозиция иска точно обратното – България и Румъния да са в зоната за свободно движение, защото именно от това имат нужда да австрийците, като дават пример с български и румънски болногледачи, които не пътуват със самолет. По-рано през деня лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обяви, че преговорите с Австрия за приемането ни в Шенген по въздух и вода продължават. Според него, вчерашните коментари по приемането на България и Румъния са били прибързани. Брюксел работи правилото. Докато всичко не е договорено, нищо не е договорено. И тук малко младостта и опита в управлението изиграха лоша шега и в Румъния, и в България. Всъщност един огромен труд,
което и правителството, и парламента, и ние с Кирил Петков в комисиите извършиха, в момента е подложен на доза съмнение. Или дава се възможност да се появят и негативни коментари. Ако не стане до днеска, ще отидем януари на Корепер. Януари вече е доста близко до изборите в Австрия. Затова полагаме всички усилия. Просто зад сцената, в Европа това се казва консултации, се провеждат страшно много консултации. Украйна преживя най-масираната руска атака от началото на войната. От украинските военновъздушни сили твърдят, че никога не са виждали толкова много цели да бъдат поразявани едновременно. И да погледнем картата, за да видим за какво става въпрос. От столицата Киев и Львов до Харков, Днипро, Запорожие, Одеса, всички тези градове са били поразени. Също така са използвани 160 дрона и ракети. Равносметката в жертви е 30 души, които са загинали. Над 160 са ранени. Руска ракета е успяла да влезе от Украйна на 40 км навътре в полска територия. След атаките американският президент Джо Байден заяви, че Кремъл се опитва да заличи Украйна и призова Конгреса да преодолее различията и да гласува новия пакет с военна помощ. Какво се случи в Украйна и защо точно сега Русия предприема такива масирани атаки? Отговорите потърси Тоня Димитрова. Серия от експлозии разтърсиха столицата Киев рано тази сутрин. Трима са убити, ранените са над 20. Събудих се в 7.30 от ужасен звук. Беше толкова страшно. Ракети летяха, въздухът свистеше. Най-много са жертвите в Днипро, петима. 28 са ранените, сред тях дете и полицай. Къща и 6-етажна жилищна сграда са поразени. Ударен е и търговски център, както и АГ болница. Беше много шумно. Такова нещо не се беше случвало от началото на войната. Трима са убити и 27 ранени при удари в Одеса. Цялата сграда започна да се движи. Живея на петия етаж. Събудих децата и хукнахме към паркинга пеша. Счупени прозорци, тухли и врати бяха пръснати навсякъде. Хората бягаха с децата, с чанти и с домашни любимци. Жилищни сгради са поразени и в Запорожие на юг, в Лвов на запад и на изток в Харков. Полша съобщи, че руска ракета е летяла в продължение на 3 минути в полското въздушно пространство. Русия използва почти всички видове оръжия в своя арсенал. Хиперзвукови ракети Кинжал, С-300, крилати ракети и дронове, написа във Фейсбук президентът Володимир Зеленски. От Руското министерство на отбраната съобщиха само, че през последната седмица са поразени всички цели при 50 групови атаки срещу военни обекти и украинските сили. Украинското външно министерство излезе с призив. Никакви приказки за примирие, временно отстъпване на територии, умора, преговори, други отстъпки няма да спрат руската агресия, а само ще увеличат нейния мащаб. Русия не разглежда други сценарии, освен пълното унищожаване на Украйна. Единственият възможен начин за защита на украинците е да се осигурят на Украйна всички необходими военни и финансови средства за самозащита. Масираните удари идват само 3 дни, след като беше потопен руския кораб Новочеркаск на пристанище в окупирания полуостров Крим. Войната в Украйна влиза вече в трета календарна година. Фронтовите линии почти не са променени през последните месеци. Анализатори очертават 3 сценария за 2024. Първият – подкрепата на Запада се разколебава и така се стига до преговори. Вторият сценарий предвижда двете страни да продължат да се консолидират, руската армия да засили натиска по фронтовата линия, за да укрепи контрола си върху Донбас, а украинската да засили натиска към Черно море, което ще отвори търговските пътища към Босфора. Третият сценарий предвижда решаваща атака на Киев. През лятото на бойното поле ще влязат и изтребителите F-16, а Украйна ще съсредоточи усилията си към решаващия за войната Кримски полуостров. Намаление на цената на природния газ ще има през януари. Булгаргаз предлага той да поевтине с 11% спрямо декември и вече да е под 78 лева за мегаватчас за първия месец на годината. Това стана ясно на открито заседание на Комисията за енергийно и водно регулиране.
Първоначалното предложение беше за намаление от 7,7%, но заради пълните газохранилища в Европа и топлото време, цената на борсата остава сравнително ниска. От обществения доставчик посочиха, че има трайна тенденция за поевтиняване на природния газ. Тази година, от една страна поради сравнително мекото време, а от друга страна поради запълнените хранилища на природен газ в цяла Европа, нещо, което не се е случвало досега, цената на природния газ на международните борси наистина намалява. И тъй като изключим доставките от Азербайджан и тези, които са от газохранилището Чирен, останалите са пряко свързани с цената на природния газ фронт маунт за месец напред TTF на Нидерландската борса, очевидно намаляването на цените там води до намаляване на цената и у нас. Спестяванията на българите в банките достигнаха почти 123 милиарда лева през тази година. Увеличават се двойно и парите в взаимните фондове и рекордното търсене на злато, обаче в същото време се успокои. На този фон в какво се инвестира повече? Злато, имоти или криптовалута? Провери Виолета Русенова. Депозитите на бизнеса и домакинствата в България са се увеличили с 8,5% за последната година и вече са близо 122 милиарда и 800 милиона лева. Сочи последната статистика на БНБ за 2023. С 10% повече са спестили семействата. Депозитите им вече са над 77 милиарда и 650 милиона лева. Българите обичат да се държат парите в две неща – в банки и имоти. Това е от край време. По-състоятелните хора държат парите си в фирмите си, така че, кажем, това са спестявания на населението под една или друга форма. Може би над 90% от домакинствата и семействата притежават имоти в България, което значи, че ако да речем има 2 милиона жилищни имоти в България, умножиме средно по 100 000 евро на имот, това ни би дало стойност около 200 милиарда евро. Финансистът Никола Янков изчислява, че на практика богатството на българина в банки и имоти възлиза на над 500 милиарда лева. А данните показват и, че заради нулевите лихви по депозитите се търсят алтернативи за доходност. Лихвите в България ще останат върху депозитите, подчертавам, ще останат ниски още доста дълго време. Както знаете, тази година е рекордна за банките, те ще спечелят над 3 милиарда лева. На фона на всички тези огромни суми имаме към края на тази година около 8 милиарда лева в фондови инструменти. Това са основно договорни фондове, които се дистрибутират от по-големите банки. Традиционно декември е силен и за търговията с злато, но от една от платформите за продажба на инвестиционно злато виждат успокояване на пазара. 2022 беше рекордна за всички времена. Има лек спад в търсеното, но той наистина е доста малък, около 5%. Декември месец се оказа силен не само заради това, че хората наистина си правят по-стойностни подаръци, но и другото, че златото достигна връх, стигна 2150 долара за тройунция, а в евро 1920 евро за една тройунция, като в момента на този разговор една тройунция в евро е 1857 евра. Най-търсени се оказват малките кюлчета от 100 до 500 лева. От грам, 2 грама и половина. И вече следващия диапазон може би около една тройунция, което е в момента около 3800. Да се инвестира в злато е консервативният подход, а сега наред е криптовалутата. Смята преподавателят от Виенския економически университет, професор Алфред Олдес. Проучване, в което той е участвал, показва, че всеки шести австриец има криптовалута. Инвестирането само в един вид активи е много рисково. Богатите хора създават портфолио и го разширяват и в него те имат между 5 и 10% от капитала си, инвестиран в криптовалути. Криптовалутите процъфтяват в страни, в които националната валута е наистина зле и нямат добре функционираща банкова система и единственото работещо там е покритието за мобилните телефони. В Европа много хора имат криптовалути, но за инвестиции, а не за ежедневна употреба. Но в един свят, в който биткоинът царува, да не забравяме, че не ни трябват централните банки. Паричната статистика у нас отчита и друга тенденция. Българите се ориентират към моделите в Западна Европа и Съединените щати, където над 50% от спестяванията са в капиталови инструменти. На този фон, подобно на спестяванията, обаче се увеличават и кредитите. Те са нараснали до над 89 милиарда лева. Тези на домакинствата се увеличават сериозно с над 14% за година и вече са почти 38 милиарда лева.
И сега в другата крайност към хората, които нямат нито доходи, нито спестявания, нито дом дори. Препълнен е центърът за временно настаняване в Пловдив. Там хората без дом могат да получат подслон до 6 месеца. Сред потърсилите помощ от социалните служители също така е многодетна майка с 3 от децата й. Тя е без работа и жилище. Светла Христева е майка на 7 деца, 4 от които вече пълнолетни. Заедно с по-малките сега е приютена в центъра за временно настаняване в Пловдив, заради лошите условия в къщата, която обитавали в Белащица. Беше разбито и капи се в къщата. Не е подходящо за живеене. Трудно ли ви беше? Да. Двете момчета и едно момиче на 8, 12 и 13 години, които са учили в Белащица, вече са записани в Пловдив. Те се ходят на училище и аз ги прибирам. Учат ли се добре? Учат. Доволни са от тях. Много са доволни. Светла е била хигиенист. Социалните служители, които я определят като грижовна майка, сега и търсят работа. Но тук особеното е, че тя е с деца и ние трябва да разглеждаме нейната социализация, интеграция в контекста на потребностите на децата. Светла може да работи, но нейната работа би било добре да бъде съобразена с режима на децата. Следващото, което с Светла работим, това е при откриването на социалните жилища към община Пловдив, да подадем документите, за да може да бъде настанена в социално жилище. Социалните служители търсят и дарители, които да помогнат с ремонта на къщата в Белащица. И докато желанието на Светла е да има работа и добър дом за децата, най-малкият и син мечтае за самолет с дистанционно за новогодишен подарък. И към Царево, където тази година водното бедствие отне домовете и поминъка на много хора. Там в началото на септември, знаете, 4 души загубиха живота си след бурите и пороите потопили курортите ни на юг от Бургас. А два месеца по-рано наводнени къщи и разрушена инфраструктура имаше и в Монтанско. За мерките и поуките за това, което се промени и това, което не се промени, обобщават сега Давид Сукнаров и Светлин Балкански. То тук беше водата. Това всичко и оттатък. Още живеете в фургон? Трябва да живеем, докато стегнем къщата. Друг избор нямаме. То оттатък и вече не става за нищо, освен фургона. Тесничко, ама какво да правим? Се мъчиме така. 3 месеца след водното бедствие с Царево, семейството на малката Денис, което е сред най-пострадалите, се още ремонтира своя дом. Да работа събота и неделя. През другото време съм на работа. Няма как. Трябва да работиш, за да изкараш пари, за да може да ги вложиш някакви. Както гледаш, влагам ги тук. След срещата с водната стихия, семейството е благодарно, най-вече, че живо и здраво, но и за помощта на цяла България. И много ни помогнаха с уредите и с нещата, които ни трябваха. Малко тежко го изживяхме, самото преживяване. Нали, особено за нея. Просто някакъв стрес получи след всичко това. По отношение на ранната превенция със сигурност взехме поука. Почистихме незабавно речните корита и дерета. И при всяка прогноза за влошаване на времето имаме денонощни екипи на разположение, така че да имаме една така по-голяма сигурност, ако отново се срещнем с тази стихия. Но трябва да подчертаем, че тя беше с невиждани мащаби. 3 месеца по-късно следите от потопа все още си личат около най-засегнатите имоти. Незабавно след нова година ще разпределим средствата от дарителската сметка, които да постъпят изцяло за подпомагане на домакинствата и на бизнесите, които са пострадали от бедствието. Монтана също пострада от проливните дъждове през лятото, но 6 месеца по-късно мерки не са предприети. Село Доктор Йосифово, река Цибрица е почистена в участък, в който не прелива. Изчистили на центъра реката, къде не ги заляха изобщо. А тук при нас дет на залях никой нищо. Кой е виновен? В Клисурица, където язовирът преля и повреди преливника му, страховете на хората стават още по-големи. При това положение как е подкопали го да тръгне пак такава голяма вода, тук са 3 метра и два станат 5, а това ще го изкопа до това ниво. Ще стане 7-8 метра воден стълб. Извай, че няма спирни. От община Монтана казват, че не могат да се справят с щетите. Държавата не им е отпуснала средства, а и не знаят кога ще им отпусне. Все още проверяват къде са парите за язовирите. Едни 500 милиона. Къде отидоха?
В кои язовири отидоха, всеки случай фонтана не е влезла на стотинка. Нищо. Но. В Царево общината вече е сключила договори след обществени поръчки за възстановяването в града и ще търси допълнителна помощ от държавата в размер на 30 милиона лева. На допълнителни помощи се надяват и в Монтана, за да не се стигне до трагедия. Сега един интересен поглед върху инвестициите в култура, които правят в някои от големите ни градове и получената от това възвръщаемост. Оказва се, че всеки лев вложен в култура се възвръща трикратно. Ето и примерите. Градовете личат по хората, а събитията на открито променят и двете. Ние мислим, че общинските разходи за култура именно като инвестиция в икономическо развитие на града, но и в качество на живот. Тази атмосфера е стимул бургазлии да излизат, да се разхождат в центъра на града. Винаги това е свързано с някаква покупка, с това да седнеш в едно заведение. Всеки лев, който ни инвестираме в културно съдържание, се връща, може би, почти тройно в икономиката на града. Програмата на Столичната община за финансиране на културни проекти подкрепя хиляди творци, за да достигнат до публиката. Културата и творческите индустрии заемат челно място в създаването на приходите в града. Ейто джаз промени София по няколко основни линии. Ние променихме звученето на града. Вече имаме над 60 хиляди души публика. Почти 2 милиона и 300 хиляди лева са приходите в местната икономика, във всички съпътстващи бизнеси. Вече имаме влияние върху публиката, върху образованието на публиката, върху промяната на нейните навици към потребление на култура. 10% от туристите посочват, че идват в София заради културните събития и забележителностите. Нова стратегия предвижда мерки за увеличаването им и поставя акцент върху съвременното изкуство. Вече работим от последните 3 седмици с летище София за повече реклама за култура и културно наследство. В момента, в който гостите на София кацнат на летището, а също е важно и как ги изпращаме. Обявяването на Пловдив за Европейска столица на културата през 2019 година обърна тенденциите в избора на място за културни събития. Наред с това античният театър предостави още по-големи възможности за преодоляване на ограниченията, въведени след COVID-пандемията. Така, до септември 2023 година приходите от хотелите в града са достигнали 33 милиона лева. Или толкова, колкото са били за цялата 2022 година. Днес света идва да гледа опера в Пловдив. Огромно самочувствие след Европейска столица на културата и международните продукции, които реализираме, имената световните, които гостуват. Това, което е иновативно в пловдивския случай, което го няма в другите градове, е, че община Пловдив води такава политика, че не иска в края на всеки месец общинските културни институти да връщат приходите в общинската хазна. Напротив, ние сме дали възможност на директорите в качеството им на управляващи тези институции постоянно да инвестират тези средства в обновяване на институциите, в поддръжката на самите фондове и в привличането на нови технологии при представането на културното наследство. И това прави нашите музеи много добри. А в Бургас новите фестивали и тематични изложения вървят ръка за ръка с конкурси, които са емблема на града. С забавлението идва и резултатът. Не е чак толкова важно да мерят и да режат. Възвръщаемостта не е директна, т.е. общината не прави такива събития, за да печели самата тя. Това променя облика на града, това променя атмосферата и всъщност е страхотен кислород за местния бизнес. Града става по-атрактивен. Рекламата, която също е доста важна, като цяло ни помага за заетостта и разбира се отношението, което бургазли можем да се похваляме като изключително гостоприемни. Пътят към по-големите успехи е един за всички градове. Те искат светът да знае какво умеят да създават. Сцена под звездите в столицата ще има и тази година, но този път без заря. От години въпросът да има ли фойерверки на нова година е на дневен ред, а национално проучване на Gallup International, направено специално за посвета и у нас, сега показва, че повече от половината българи искат пиротехниката да бъде забранена на нова година. Изследването е проведено сред 810 души по метода лице в лице с таблети между 23 ноември и 1 декември. На въпроса одобрявате ли да се забранят фойерверките в новогодишната нощ? 55,5% от хората отговарят с да. 32,2% от анкетираните не одобряват подобна забрана, а 12,3% не могат да преценят. В същото време наблюдава се ясна
възрастна разлика в поколенията. При най-възрастните отрицанието към фойерверките преминава 70%, а при най-младите картината е точно обратната. Над 60% са против забраната, при само малко над 20% за забраната. В различните градове в страната решението с или без заряда посрещам 24-та е различно. Цанка Николова разказва за подготовката. Концерт без заряно със светлинно шоу, изпълнители за всеки вкус в София. Дони и Нети, група Остава и Бряма и неговият оркестър са само част от музикантите, с които хората на площада ще посрещнат новата година. Началото е в 21:30. Надявам се хората да слушат, да са чували хитовете ни, защото ще трябва да ги пеят. Внимавайте много с алкохола, бъдете здрави и слушайте повече хубава музика. Ще има светлинно шоу и няма да има фойерверки. Призовавам всички да се въздържат от това. 12 служители на дирекция аварийна помощ и превенция и около 200 служители на полицията ще се грижат за реда по време на концерта. Ще има 6 контролно-пропускателни пункта. Тези граждани, които са във видимо нетрезво състояние, няма да бъдат допуснати до концерта. Ще бъдат отстранявани гражданите, които в себе си носят забранени вещи и предмети. Визирам пиротехнически изделия, огнестрелно хладно оръжие, стъклени бутилки, парфюми в стъклени опаковки. Градският транспорт в столицата ще работи с удължено работно време. Пишна заря ще озари небето над Русе, а жителите и гостите на града ще посрещнат новата година на площад Свобода с хитовете на Стефан Вълдобрев и Обичайните заподозрени. След полунощ емблематичното Дунавско хоро ще бъде поведено от танцова формация Жълтица. Осигурени са 4 безплатни извънредни линии на градския транспорт. Празничният концерт заедно в новогодишната нощ ще събере на площада и варненци, емблематичният дует от 90-те години Си-блок, Стенли и група Тангра и много варненски таланти ще веселят хората в новогодишната нощ. Всички изпълнители ще излязат на специално построена 3D сцена. 4-минутни празнични илюминации ще блестят в небето. Миналата година беше 8, сега решихме да се съобразим с желанията на много собственици на домашни любимци, природозащитни организации и за да няма прекалено голям шум, който притеснява все пак и бездомни животни и малки деца, решихме все пак да има, но да бъде съкратена наполовина. В Пловдив в 22 часа група Тригайда ще открие новогодишната програма. След нея на сцената ще излязат Ника, танцьорите от фолклорен ансамбъл Тракия, а 30 минути след полунощ специално за пловдивчани ще изгрее звездата на новогодишната програма. Великолепната британска певица, музикант и диджей Соник. И на финала проверихме информация, върху която оживено се дискутира в мрежата. Така е. Да се възроди образът на Дядо Мраз за сметка на този на Дядо Коледа. Затова призовават потребители на социалните мрежи. Те твърдят, че Дядо Мраз не е привнесен от Съветския съюз, а е съществувал като традиция още в началото на 20 век в България. Екипът ни за проверка на факти обаче установи, че това е манипулация. Дядо Мраз от началото на 20 век е просто символ на студа и зимата. По същото време си съществува и Дядо Коледа, който разнася подаръците. Още сега от Еляна Димитрова. Потребители на Фейсбук пишат, кой идиот въведе лъжата, че Дядо Мраз е комунистическа измислица и наложи, цитирам, нелепицата Дядо Коледа. Показват и снимка от 1930 година, на която се вижда плевенски магазин за дрехи, наречен Дядо Мраз. Като доказателство посочват и че Елин Пелин пише своето стихотворение Дядо Мраз още през 1910 година. И че в българската традиция Коледа или Колад никога не е бил дядо, раздаващ подаръци. Призовават и българите тази традиция да отмре. Вярно ли обаче всичко това? Само една от многобройните публикации по темата е споделена над 4000 пъти. Съществувало ли е Дядо Мраз в България още в началото на 20 век, преди да бъде наложен от Съветския съюз? Отговорът е да. Откриваме, че има стихотворение и разказ на Елин Пелин и стихотворение на Гео Милев за Дядо Мраз. Но това е съвсем определено Дядо Мраз като персонификация на студа и зимния сезон. Това особено личи в разказа на Елин Пелин, където се говори за четирите сезона. Дядо Мраз даже си има и чувал. В него няма подаръци, а в него има скреж. Този скреж той разхвърля по полето, за да се образува снежна покривка. Именно защото Дядо Мраз е свързан с студа, той е популярен в търговските среди и се използва в реклама на зимни дрехи.
Руската фолклорна традиция за Дядо Мраз е от средата на 19 век. Постепенно той започва да раздава подаръци на децата и е свързан с рождественските празници. През 29-та година е забранен в СССР, за да се възроди отново през 35-та, но като част от новогодишните празници и заедно с Снежанка. Десетина години по-късно идва и в България. По-късният образ от съветско време е силно политизиран, за разлика от този през 19 век. Този празник, свързан с Дядо Мраз, идва да избута Коледа като свързана с християнските традиции и го постига в значителна степен. Проверката ни продължава в Държавния архив, където ни показват вестници, стихотворения, оперети, детски пиеси и разкази от известни тогава писатели. От документите се вижда, че до 1944 съществува не само Дядо Мраз, но и Дядо Коледа. Някъде на синора между 19 и 20 век се появява този персонаж, да. Тук като Дядо Мраз, тук като Дядо Коледа, без ясно разграничение между двата. И това остава до 1944 година, когато, разбира се, по съветски образец, където има само Дядо Мраз, Дядо Коледа, така се каже, беше изхвърлен. Двамата старци са си съжителствали мирно и тихо. Милен Вълчев добавя, че освен че Гео Милев има стихотворение за Дядо Мраз, той има стихотворение и за Дядо Коледа. Преминава с шейната си през Стара планина и носи подаръци на децата. Образът на Дядо Коледа също е привнесен у нас, но с една особеност. Наложен върху името на българския рождественски празник Коледа. Заключението. Твърдението, че Дядо Мраз е бил българска традиция преди 9 септември 1944 година е манипулативно. Двамата старци са съществували едновременно. Дядо Мраз е бил олицетворение на студа, подаръците обаче е носил Дядо Коледа. И още интересни проверки на фактите можете да откриете на нашия сайт. А сега разделяме се, но Аделина Радева остава с вас в ефира още след няколко минути. Да, защото ще се върнем назад в 2023, за да погледнем знаците към бъдещето. Спокойна вечер! Спокойна вечер! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.